К15! Разбираш. Що бе разбираш ти, па? Що толкова си... Ти знаеш, нервозен? море Блаж, знаеш колко се нервирам, кога имам закажан термин за тенис и кога ќе ми го земе некој пред нос. Од испланиран ден излезе неиспланиран ден, разбираш. Що не фрърлаш с камънчина, маш и ти вака, че се размърдаме да му море, целата работа да се размърдаме, малко да се раздвижеме, да се изпотеме како човеци, разбираш са. Слушай, сега времето не го бива за отворено, термино ни го вземат. Айде идеме пинг-понг да те преслушам. Как не пинг-понг? Пинг-понг, от кой намагаре пинг-понг? Пинг-понг, газо, налево, надесно, до тенис бе, да си спотеме, разбираш, така да се размърдаме, аз пинг-понг. Това ти е стони тенис, исто, стони тенис, престони тенис, ти си. Пинг-понг, нямам друга работа, разбираш, сега пинг-понг играм. Що ти учинам, ако не, ако си иде да не го е метакате, но тай да малко шах нещо да изиграеме сега. Море, шах, много размърдовайни имал шах от левата, десната, на стари години шо ќе правиме, како пензионерите, разбираш, шах играм. И аз му говорим за тенис, ай шах, ти пи, разбираш. Добре, аз ти вика за дружствени игри. Ако сакаш сега от и аз да не излезе от и аз съм те заебал. Шах. Ако си за измърдоение, айде бе, Ристо, айде да одеме кай жена ми бе. Блажо. Ай бе, Блажо, ти знаеш ли аз колко съм със време бе. Ич бе, немoj да се секираш бе. Мор, ти имаш... Блажо. Блажо бе, Ристо бе. Абе ти, ние сме Блажо, че ми се поулаеш. Абе, чи да ме се изнамърдаме там? Ние сме другари бе. Защо са за кусор такви работи да си взимаме? Ти видиш ли кинематографията до дека е бе това? Све се снимат филмови, онакви. Иш да не секираш ти, шо секираш? Сега аз че... Ти стварно миш доде? Блажо. Чекай сега. Има аз да и сега. Ич да не си... Ич. Да не си взимаш за кусор. Бе, звоне. Мора, дека звониш? Ти да не си кажеш. Дека звониш? Кажи, ич, нищо не е кажи. Блажо. Само, че и кажем да се заплакне и ние че идеме после, че се изнамърдаме тамо, че изненадаме, виж да не се секираш. Боже. Блажо? Звоне. Види сега, не се явува, изгледа, не е дома. Нищо. Имам решение. Какво решение имаш, разбираш? Одеме кай жена ти. Айде. Айде се изнамърдаме, шо? Айде. К15!